Заклевам се в името на Република България. Заклевам се в името на Република България. Да спазвам Конституцията и законите на страната. Да спазвам Конституцията и законите на страната. И във всичките си действия да се ръководя. И във всичките си действия да се ръководя. От интересите на гражданите от Карловска община. От интересите на гражданите на Карловска община. И да работя за тяхното благоденствие. И да работя за тяхното благоденствие. Заклех се. Заклех се. На основание член 26 алинея 1, точка 4 от правилника за организацията и дейността на Общински съвет Карлово, неговите комисии и взаимодействието на Общинската администрация, желая редовното заседание на Общински съвет Карлово на 27 май 2021 година да ви дадете отговор писмено и устно на следните въпроси. По какви критерии Община Карлово разпределя отпуснатите бройки на програмите за временна заетост по населени места? И втора точка, община Карлово информира ли кметовете на кметства и кметските наместници за възможностите, които предоставят тези програми за наемане и на работещите към кметства? Тъй като хората са много малко, които ни бяха определени
областния съвет по заетост, аз реших да отпусна на всички места, които са над 1000 жители и нямат човек по програмата, за 3 месеца по един, по един човек, работник, общ работник, който кметовете ще се определят, ще го командват, грубо казано, но се е точно така. И в най-тежките месеци, когато има запасение, за почистване, да върши работа. Защото ще ви направя една проста сметка, че тези 8 човека, брутна заплата около 850, защото те са на минимална заплата, 7000, значи това ще ни коства 20 000 лева. На годишна база ще ни струва около 100 000 лева, 90 и няколко. Ако сами разберете, че не е до желание, а е до средства. Сега, на малките, кметските на местни частта ще ги комбинираме, вероятно ще отпуснем по напълнен щаб и ги комбинираме за едното село, за другото, това вече го решим с секретари на местниците заедно, защото няма как едно село, което е по територия три пъти по-голямо, да има един човек, другото, което е три пъти по-малко, също да има един човек. Някакси не е справедливо. Така, сега, внимателно слушайте бройките, защото от година от 1 януари кметските минават на самостоятелен бюджет. И кмета ще се решава. Дали ще има секретарка, ако иска, може и две. Дали ще има напълнен щат секретарка и двама общи работника, това си е много въпрос. Няма тогава, нали, да ни да отговаря. Кметска баня, освен кмета, има двама технически секретари, двама общи работника, един озеленител и четирима по член 60 и четвърти държа. И шест. Кметство Бигунци, един кмет, една секретарка. Кметство Богдан, един кмет, кметовете няма мечта, то е ясно. Секретарка, общ работник и един човек по програма. Васил Левски, една секретарка, един общ работник. Ведрави, една секретарка, един общ работник. Кметство Войняго, една секретарка, един общ работник. Горни Домен, една секретарка, Домен, една секретарка, Дъвени, секретарка, общ работник, от тези 4 бройки едната е там. И Гамово, една секретарка, няма общ работник. Калопер, 2 секретарки, 2 общи работника, един озеленител. Каравелово, една секретарка, един общ работник, един човек по програма. Климен, една секретарка, един общ работник, един човек по програма. Клисура, 2 секретарки, 2 общи работници, 2 озеленители, един по член 64. Така. Нека да ги знаете, сега малко се забавя, но после това е точно влезното колега. Карнаре, една секретарка. Куртов, половин бройка секретар, Московец, половин бройка секретар. Те нямат общи работници, нямат и хора по програма след този ключ. Перците, една секретарка. Пролон, една секретарка. Слатина, една секретарка, един общ работник. Соколица, една секретарка, друго няма. Столетово, една секретарка, столетово няма друго. Розено, две секретарки, два общи работници, един озеленител, един по член 64. И Христо Данало, една секретарка, един общ работник. Мръчник, един наместник. Така, това ми е още нещо, да го знаете кметовете. В момента учваме каква точно техника ще бъде най-полезна. Идеята е следната. В бюджета за следващата година, ако не можем да се определим сега във втората половина на годината, имам предвид есента, като видим приход на разходна част. Идеята ми е да закупим 3 многофункционални тип тракторчета, обаче да бъдат като този, който ще вземе, с гребло, с косачка, с мулча, с разпръсквачка за пясък и за луга и да ги разпределим едното за селата в източната част, другото за южната, третото за западната. Тук не включвам 4-те кметства на самостоятелен бюджет. Тяхният бюджет е добър, те могат да си закупуват на лизинг, както искат. В добър смисъл имат си бюджет. Та и до година кметовете да е по-лесно,
ще определим едно место, на което ще зачислим техниката, говорим за трите района, с един тракторист и по график съгласуван с нас, тая техника ще върви по селата, ще чисти, ще коси, каквото трябва да прави, кметовете по-често да ги да спият по селата и по-малко да бъдат прокарани. Благодаря, господин Кърваянов. Дам думата на госпожа Славата и за становище. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи заместник-председател, уважаеми господин кмете, колеги, на основание правилника за организацията и дейността на Общинския съвет Карлово, неговите комисии и взаимодействието на общинската администрация, във връзка с многобройните запитвания на гражданите, моля на редовното заседание на Общинския съвет Карлово на 27.05.2021 година да отговорите с намилостно на следващите въпроси. Първо, защо зелените площи в града, частност улици Бунтовица и Парчевич, не се косат редовно и са реално опасни за малки деца и възрастни? С какъв персонал и техника разполагат службите, отговорни за това и как се извършва контрола в тяхната дейност? Второ, кой отговаря за състоянието на спортната площадка и игрище в парка на кръстовището на улиците Бунтовица и Парчевич, осъществяващи контрол върху поддръжката на спортните терени? Васил Карайванов, Васил Левски, площад Васил Левски.
На 26 април 2021 се извърши дезинсекция на парковете и зелените зони в града с площ 141 декара. На 25 май 2021 година звено с ръководител господин Антонио Донев работеше с 12 носачи и събирачи, защото по-надолу съм записал, че половината са косачи, т.е. 6 човека косачи и 6 човека събирачи. Това са ми хората по косенето за целия град. Не са достатъчно, но пак е въпрос до разходната, възможностите ми за назначаване на повече хора. Освен това, тази година пролетта беше доста дъждовна и тревата доста рано почна да расте. Това не е извинение, просто има години различни. Миналата година беше по-леко, тази година пак със същите хора, със същите машинки. Това, което можех да направим, но в новия бюджет аз ще го предложа, тъй като тази година вече по средата не е редно да го правим. Две бригади по 6 човека, само че към тях трябва да има камион с шофьор, значи стават 7. Две по 7 с 2 камиона, с 2 машинари, две по 7 с 14 и един ръководител, който да ходи да ги наблюдава, защото този вид работници нямат контрол, може да ги видите, те не че сега не го правят, седнали на пейките, почиват си и така. Това е положението. Заплатите им са минималната заплата. За съжаление, възможност да даме по-високи заплати, за да правим какво. Та, в момента работят 12 човека, имат един ръководител и един шофьор. Сметка ми още. Не са достатъчно. Осигурени са с техника, примери и така нататък. Това, което ще направим допълнително, е да закупим една косачка за големи площи, която се монтира на трактор, което може да сте го видяли тази секунда, защото с 4 машини чистим последиците от проливния дъжд. Така. След 29-ти, т.е. от събота нататък, влизаме във времето вече парк Водопад в северната и западната част на града. Веднъж там е косено, трябва да косим втори. Общо взето градинките, които ви прочетах, се косят по около 6-7 пъти в рамките на един сезон, даже и 8 отиват. Парковите 4-5 пъти, зависи от дъждовете, от там и от тревата. А около блоковите пространства 3 пъти се косят без сезон. Така. Контрол върху дейността на звеното се извършва от ресорния заместник-кмет господин Тарагински, кой отговаря за състоянието на спортната площадка и игрищния парка на кръстовището по улиците Бузлуджа и Парчевича. Тази спортна площадка беше ремонтирана, сега ще ви кажа коя година. Преди 2 години няма, беше ремонтирана. В момента е изпочукана през отбрана. Това не сте го направили вие или аз. Това са го направили нашите мили съграждани. Просто несъзнателна част от тях. Но не е само такова положението на тази площадка. Аз ви казах на едно предишно питане, че ще заделим от преизпълнение на бюджета, защото очаквам такова. Дано да не опровергае данъчната ми служба, но очаквам да направим основен ремонт на площадката в квартал Иван Очев. Улица Взаимо, тя е най-голямата. За тази площадка можем да закупим отделни повредени съоръжения, но цялостен ремонт тази година няма как да направим, защото един ремонт на такава площадка, ако се сменя изкуствена трева, прави се ограда, така, отиваме на около 40 км. Площадката под училище Христо Проман сме подготвени и чакаме от Българския футболен съюз да дойдат и да поставят новата изкуствена трева. Павят се, писали сме им 3 писма, провел съм 3-4 телефонни разговори, но ги виждам в какво положение са. На
кой да води вашата дружина. Честно казано, съм песимист, дали ще успеем да на време да поставя тази. Иначе, знаете, че последните две години изградихме доста спортни площадки в училищните дворове, в Розино. Вчера и оня ден бях в Горни Добрен и в Ведрая. Кмета на Ведрая също каза, че едно от площадки, което иска да бъдат направени следващата година спортна площадка. Ние като брой спортни площадки и като видове за града вече имаме немалко насищане. По-скоро трябва да отделяме повече средства за поддръжка. Защото веднъж направим след това по една причина, че не се пази както трябва, се руши. Да, накратко синтезирано, можем да и ще сменим отделни елементи от площадката, цялостния ремонт за тази, която питате, няма да може да направим тази година, да си обединим и съсредоточим усилията към площадката в квартал Иван Ночев на улица Заимов, тя е най-голямата и ще бъдем по наши свет към 78 лева да направим ремонт. Това ме е отговорено. Госпожа Атанасова, искате ли да кажете отношение? Повярвайте. Уважаеми господин председател, господин Комети, благодаря за отговора. Колеги, за всички е ясно, че проблем има. Проблем има не само за нас, има проблем за жителите на града и населените места, останалите населени места. Значи тези зелени древни площи винаги са съществували. Миналата година проблема беше, че един път или два пъти минаха да обисят. Тази година има площи, в които и дошло не е посебно. Значи хората се притесняват от кърлижи, от земи, от какво ли не. Да не говорим, че например улица Бузлуджа е началото на пътя към хижите. Много гости на града, много туристи минават от там и работим за имиджа на Карлово, се задава въпроса. Значи, не е улика, но не е ваш, разделен с зелена площ. Трябва да се поддържа. Аз съм сигурна, че резерви има и могат хора от други дейности и хора, които не са служители, които не са натоварени достатъчно, работят време и оплатнено, да се пренасочат и да помагат. Може да е по-дъждово на годината, но пролетта и лятото идват след зимата и ние си ги знаем, че всяка година си идват пролетта и лятото. Аз относно спортната площадка също съм на мнение, че на първо време може само една телена мрежа да каже да се обради площадката и това има възможност да заложи в бюджет, наистина да се направи по-основен ремонт. Благодаря. Аз предлагам, когато дойде докладната за популацията, те са свързани, може и да... Така, колеги, има предложение, правя предложение процедурно. Предлагам да дадем думата на госпожа Ковачева да ни запознае с какво е пръснало в града срещу кърлежи. Който е съгласен, моля да гласува. Не само в града. Не само в града. А, в община. Дали си ще за, против, няма въздържали се, няма и за това решение. Добър ден. Дезинфекциите продължително се съобразяват с климатичните условия. Тази пролет беше изключително дъждовна и за това единствения период, в който нямаше проливни дъждове или ветрове. Важно е да няма силен вятър или да ни завали веднага след пръска, нито беше 26 април. Освен това, дезинфекциите се съобразяват и с пчелите. Продължително уведомяваме всички пчелари, които се извършват в часовия диапазон между 19 часа и 10 часа през деня не се извършва пръска, когато пчелите са затворени. Те не видят през нощта. И затова през тази година сме отивали единствено само на 26, защото просто нямаше свободно дъжд време.
сега сме предвидили графика и след първи имаме да осъществим пръскането при подходящи климатични условия. Като пръскането ще бъде абсолютно във всички паркове и зелени площи на град Карлово и ще продължим и в населените места. Във всички паркове, градинки, които се посочат от кметовете на населените места, имаме предвидени достатъчно средства по бюджет. Цената на пръскането не е толкова висока. Друго, което не мога да кажа, че имаше и във Фейсбук едно питане за стършили, това не са стършили, а мегасколия на колата, което е абсолютно безвредно животно. Не всяко нещо се пръска, забранено е безразборното пръскане. Не можем да пръскаме по защитени и безобидни видове, защото всеки един от тях има място в природата. Пръска се против кърви животи, комбинирано пръскане, дезинсекция и извършване на зелените площи. Благодаря. Така, колеги. Нашия трактор общинския,
Още три, имат готовност и още две малки строителни фирми, фирми от Карлово, които ги помолиха да ни съдействат. Така че до обяд, даже на повечето места, големи каски махнат. Метачките ще излетат по това, което остава. И вече, ако ни удари, дай се може някой дъжд пак силен, до утре нещата ще бъдат съвсем пред. За улица Гала река. Улица Гала река, проблема идва от улица Пролет. Успяхме да убедим вие как ще трябва да се смени водопровода, смени го. След това започнаха проблемите. Отказват да, понеже те като сменят водопровода, трябва да възстановят шията, където е купано. Метър и 10, метър и 20 метъче, стандартно. Тъй като улица Пролет, хронично през изминалите години, губише асфалтова настилка, казвам така малко, не е литературно, се оказа, че две трети от улицата трябва да се положи асфалт. Отговора на инженер Спартак Николов при моите прекрасни разговори с него беше, че тъй като това ние възстановяваме аварийно на асфалт, само в траншеята, той трябва да възложи възстановяването по ред на Закона за обществените поръчки. Явно до момента това не е направено, защото няма и асфалт. Сега, в момента успя ли да се свържа с господин Карагезов? Значи Бяла река, може би докато си говори, вече ще бъде осигурена от прошения камък. По-големият въпрос е да продължаваме да се борим с ВИК да се асфалтира. Ако и не, резервният вариант е с наши средства, аз ще ви предложа план сметка, ама това е в крайна случай, че не можем да се справим с тях. Да си асфалтираме на улица. Ама тя не е само тази. Има и други две улици в Теория. Хубавата новина, вие знаете всички, благодарение на постановлението, което от края на миналата година беше взето като решение на Министерския съвет, средна гора Добри Войвода и Шипка, три успоредни малки улички, които пресичат Калофер Войвода. Там сме се разбрали с ВИК, те купаят, слагат тръбите, бързват, ние възстановяваме. Ама имаме и постановлението преди за това, а за Пролет нямаме. И така, това е простичкият отговор на малко по-дълго.